сърцето на казан лък и ме се знае добре меката на хидравликата. Най-добре, когато системата откаже, пръв приятел са ти те. Хидравлични прототипи, те ги изпълняват. От маркучи до части, до машини съживяват. Цецо е човекът, за когото ти да разпиташ. За всеки проблем на него може да разчиташ. Изработка на маркучи, индустриален клас, най-доброто и без компромис е при нас. Агрегати бучат, масло кипи, двигатели реват, машините Техпартс няма как да спрат. Изработка на маркучи, индустриален клас, най-доброто и без компромис е при нас. Агрегати бучат, масло кипи, двигатели реват, машините Техпартс няма как да спрат. Мечти, те ги съживяват. От маркучи до части всичко поправят. Цецо е човекът, на когото да разчиташ. За всяко предизвикателство винаги ще стига. Когато налагането пада, а системата спре, лади се на Техпартс, ще потече пак добре. От изгрев до залез няма спиране, знай. Цецо е човекът, винаги е на върха. Оба! Хидравлични прототипи, те ги изпълняват. От маркучи до части, до машини съживяват. Цецо е човекът, за когото ти да разпиташ. За всеки проблем на него може да разчиташ. Когато машините започнат да се рушат, с Техпартс сърцето ще топти отново, брат. Цецо начело силен, уверен и напред. Хидравликата е жива, всичко е наред. Когато машините започнат да се рушат, с Техпартс сърцето ще топти отново, брат. С Цецо начело силен, уверен и напред. Хидравликата е жива,